да ги постелят с черни пустини. Поредния фотоволтаичен парк, който обхваща няколко хиляди декара. Здравейте, приятели! Намираме се в землището на селата Студена и Боснек от южната част на София. Вдясно от нас има прекрасен пейзаж към Витоша и язовир Студена. Пред нас има хижа, как се казваше? Това е една от хижите на Голо бърдо на перничани. Да. И сме тук, защото искаме да се противопоставим, възпротивим, да се борим с поредния фотоволтаичен парк, който обхваща няколко хиляди декара. Ето това всичко, което виждате зад нас, е една малка част от фотоволтаичния парк. Заедно сме с Тома Белев от Зелено движение, аз съм Иван Христанов от партия Единение. Тома ще ви маркира къде са проблемите за това тук да има фотоволтаични паркове. Трябва да кажем, че ние с Иван сме фенове на възобновяемата енергия, но тя трябва да е по подходящ начин. Основно на урбанизирани територии, на нарушени територии. В случая имаме една прекрасна природна територия. Част от бъдещия фотоволтаичен парк ще е в Натура 2000. От 3000 декара, около 1000 декара са в Натура 2000, защитена зона Голо бърдо. Какъв е проблема? Проблемът е, че подобни огромни по площ фотоволтаични паркове всъщност нарушават много неща. Нарушават първо нашето възприятие за средата. Представете си, че се излезете от къщи и гледате един огромен фотоволтаичен парк. Това ще се случва на хората от Студена и на всички, които преминават по магистралата за Гърция. На второ място, повечето фотоволтаични паркове се правят по неекологичен начин, изтъргвайки малкото почва, която има по тези територии. Вие виждате, те не са най-богатите. Това всъщност са последните южни лесостепи в България и на Балканския полуостров. На трето място бих посочил и това, че съгласно общия устройствен план тези територии не са предвидени за фотоволтаици и не на последно място, че се взимат решения от общинските съвети без да се допитат по никакъв начин гражданите. Решението за сключване на предварителен договор е взето преди месец с 30 гласа за и 3 против в Общинския съвет в Перник и съм убеден, че перничани, а и жителите на Студена и на Боснек не знаят това. Подобни големи проекти ние сме за това да бъдат предварително съгласувани, ако трябва решаване на общо събрание на населеното място или с местен референдум, защото те определят бъдещето, защото договорът тук е за 36 години напред. Така, ключовото нещо, което трябва да имаме предвид. Тази земя не е на общинските съветници. Тази природа не е на общинските съветници, тя е обща. Тя е на софиянци, тя е на перничани, тя всъщност е на всеки, който иска да дойде тук, да се разходи и да види тези прекрасни гледки. Сега ще ви ги покажем на камерата. Тези прекрасни гледки, които се разкриват от тук и от хижата. Ние не можем да позволяваме фотоволтаични паркове, централи всякакви да се развиват на територии, които имат нужда от защита. А в същото време борихме се в 48-то Народно събрание да може да слагат фотоволтаични централи на покривите на къщите на хората. Има конкретни лобита, за които това е проблем и конкуренция и които искат всъщност тези прекрасни зони, българска природа, да ги постелят с черни пустини. И вие самите виждате колко много вече хора имат едни такива черни полета и изразяват своето възмущение. Възобновяемата енергия има огромен потенциал в България, но не и на цената, която ще платим всички ние. Цената на природата ни. Един да печели, всички да плащаме. Продължаваме заедно с Тома Белев и Зелено движение, както и ние от партия Единение, да наблюдаваме тази процедура и да се борим с нея. Там, където има природа, трябва да остане природа. Следете ни, подкрепяйте ни. Благодаря ви.